Светът на картицата по нищо не се различава от този навън. В опитите на всички нас да осигурим по-добър живот за себе си и близките ни, често се случва някой да ни подложи крак. Но както каза сър Вини Джонс на участниците, важното е не, че си паднал, а това, че имаш куража да се изправиш отново на крака и да продължиш с високо вдигнато чело. Често обаче и най-голямата картица не може да обърка живота ни толкова, колкото неспособността или нежеланието ни да застанем лице в лице срещу собствените си страхове. В края на миналата седмица един мъж се изправи пред проблем, от който бяга с години, или поне така твърди Виктория, жената с която той е имал паралелна връзка, докато е бил женен. Моята изневяра беше... не беше изневяра, имах връзка. Близо 4 години. Напремахме признание за оная свинщина с 4 годишната му връзка. 4 ли? Аз знаех за една. Знаех, че те имат връзка, но той ми каза, аз имам сериозни намерения към теб. И ще прекратя тази връзка и ми каза, че тази връзка я прекратил заради мен. Въобще съм в неведение, че той това, човек се оженил зад гърба ми. Единственото нещо, което искам да постигна е той, главно той, да си признае, че аз наистина не съм знаела за този брак, аз наистина бях излъганата в случая и от нея искам тя да си признае, защото през цялото време преди това е знаела за мен и си затваря очите. Нямам цел да разделям това семейство, за мен те не представляват интерес. Моята единствена цел, е той да си признае нещо, което уронва авторитета ми години наред. Виктория Джумпарова вече е пълноправен участник в картицата. И нейната истина неминуемо ще се сблъска с тази на семейство Русеви. Защото само с влизането си тя предизвика истинско цунами от емоции в базата. Аре, стига толкова. В онова предаване я търпях. В това предаване вече няма да го правя. Не. Две предаване няма да търпя. Съжалявам. Хора, благодаря ви за смелостта му. Ти луд ли си, бе? Това смелост, бе, му бе. Това е тая. Има две деца тук, има родители, има... Ще се обяснявам изобщо. Цял живот, дъщеричката Муандия на 7 години, детето утре как ще чувства втори клас? Емца, дори всичко това, което казва да е така, и ти да си постъпил по не знам си къси начин, това... Първо, всеки прави грешки. Второ, ти си се наместил в живота си. Намерили сте някакво равновесие. Аз също познавам едно момче, което сега е женено и си изказвал, че тя е много лоша, настойчиво. Брат му, точно, Младен, много добро свясно момче, каза, че тя е много лоша и го мрази и го кале до ден днешен и... Тя е зла, и, не знам, че е лоша. Трима сте ми стигнали. Еми, момичето си има някакви проблеми да... Тя на мен лично ми е правила страхотни мизери. Аз не те упрекам, но ти знаеш, че... Две деца гледат това нещо. Без значение, мен също ме гледа моето семейство, което и моите близки приятели и хора, които през годините са идвали и са ме гледали с много, ми си казвали едва ли не, ти си любовница или ти си черната овца или ти се опитва да държиш някое семейство. Това не е така. Хора, разбирате, че в момента, в който ми оказа, аз паднах на земята, буквално се строполясах, за да разбрах какво значи буквално да се подкосят краката. Ора, аз като жена се поставям на ситуацията и на Хриси, и на Вики. Не е много приятно. Само, че знаеш каква е разликата. Че Христина през цялото време е знаела за мен. Абсолютно през цялото време тя е знаела за мен и се е примирявала с това, че той има връзка с мен. Аз не съм знаела за нея. Е, това е разликата. Това е голямата част. Хриси и Емо са си го решили. Но не е тук място. Точка по въпросът. Те са си взели решение. Задкиваме от драми. Тя, ако иска, може да си ходи. Ако иска, може да не е с този човек. Естествено. Всеки сам си преценява. Ама аз не мога да разбера кой е искрен. Той или тя, не мога да разбира кой. Всеки държи на неговото, това не мога да разбира аз. Чакай малко. Ама интересува ли те? Питам, откровенно те питам, защото мен не ми е интересно. Но все пак... Но все пак има детенце на 7 години. Ясно. Как ще влезеш ти при някакво старо, каже при 8 години? И да дигаш джабала. Ако питаш, най-голямата грешка е да не е, че е влязла тук. Това е ясно. Аз не я познавам, не мога да съда. Тя може и да е... И аз това казвам, че аз не мога, просто няма къде да се ред. Я познавам. Окей, мотивът ти това да влезеш... Топи ряс, край, край. Ти ли слушах видео, с което те преди аз да вляза, което са говорили? Според мен тук виждам само един човек, който по някакъв начин ги е забъркал и той не знам, що стана. Да. И аз това мисля. Когато тя каза, той просто стана. Еми,
Тя си каза нейното мнение. Не е много мъжко. Аз мисля, че... Да, аз мисля, че стоях тук. Първо, влизам срещу всички вас. Второ, влизам срещу тях двама. Аз влизам срещу на ОВТ. Те са двама срещу един. Влизам срещу цяла България, си изправям. Значи аз имам какво да кажа и нямам какво да крия. И си изправям срещу всички с риск. Разбираш, вие да ме разпънете на кръст тук, точно това, и да ме целите с камъни. Говоря метафора. И в един момент аз стоя и го изслушвам него какво казва. В момента, в който започвам аз да говоря, той стане страни. За мен това е достатъчно, за вас трябва да е по-късно, кой бяга от ситуацията. Както вие виждате, той е супер голям мъжец. Казва едно, не може да си застане за думите, когато някой трябва на друг говори, той става излиш, защото истината не му изнася. Ние сме казали на децата за нея. Да, но те малко. Децата... Ние сме казали. Какво сте казали на Анди? Казали сме на Анди, че преди време татко е бил с друга жена и после е разбрал, че мама е най-важна. И Анди, как реагира? Е, как да реагира? Анди казва, аз имам най-добрият татко. Никой не съм го казал това нещо, го задържах себе си. Разбраха го само сестра ми и баща ми, защото бяха така или иначе забъркани косвено в тази цялата ситуация. Нямаш как да не го разбера това нещо. Аз си го запалих за себе си и го задържах. Обаче не ми е приятно през годините, когато имам някаква връзка следваща. Всеки да идва и да казва и да ме гледа в очите и да казва, бе, тук разбрахме, че ти нещо май с някакъв жена си имала, така е. Обидно е, разбираш ли? Много е обидно, когато знаеш, че ти си го изживял нещо, това нещо, си бил някаква жертва, лъбен толкова много време. И накрая някой се разбирали гледа... след като ти не си казвал на никой? Моля? Откъде са разбирали, че ти си имал връзка след като ти не си казвал? Очевидно той е говорил. Това можеш да си го спестиш. Не е унижение. Съгласен съм, че от тук ще излезеш с малко по-високо вдигната глава, но... Ситуацията... Ситуацията като цяло. Целият този цирк. Така е преценила Жоре, да, така направила, брат. Да, наистина това си е твоя война. Това си е никой не би решение. Трябва да те обвинявам нещо. Това си е твоя война. И докато на масата и в двора се бяха съсредоточили върху това, кой е виновният за ситуацията, Индира сметна за по-удачно да потърси жертвата от нея, майката на двете деца на Емил, Христина. Не е там въпроса, не е въпроса за солидарността, не е въпроса за децата, не е въпроса това, че ние сме длъжни да участваме в това нещо. Въпросът е това на какво сме способни ние за семейството и за това ти да си подкрепиш мъжа. Защото аз съм солидарна към това колко топки имаш, човек, колко си мъж, за да си запазиш семейството, да си знаеш стоката, да си знаеш тази сочка, да се нали, цялото това нещо. Да знаеш какво случва, възхищавам ти се. Гледай от сега. Стига. Гадно ми е. Благодаря ти. Искам котрата да е. Това ми е гадно, наистина. Защото аз мога възхищението си към те да ти го покажа по безбърно много начини. И съм искала до сега. Защо не си го направила? Чакаше сега този момент. Не съм имала повода. Ние се разминавахме по много флангове, много пъти. Не съм имала възможност. Винаги съм искала. Не искам да ти го показвам по този начин и сама и я. Ти се възхищавам, защото имаш. Той е ампутиран от топто. Благодаря. Ай на здраве. И че носиш цяло семейство на гърба си и че ще си го износиш до последно. Е, затова ти се възхищава, затова се върна. А, така. С влизането си, Виктория Джумпарова обяви, че последното нещо, което иска, е да раздели семейство Русеви. Неволно или не обаче, с емоционалния си разказ, тя раздели цялата база на картицата на два лагера. Ако за някой драматичните излияния бяха проява на лош вкус, други виждаха в тях потвърждение на неща, които вече са си мислили за Емил. За мен винаги е бил две лица. И от самото начало това нещо го усетих. Просто ми трябваше малко повече време, за да потвърдя съмненията си. И затова имах намерението чисто сърдечно да го номинирам, защото просто играта му не ми харесваше, нямаше нищо според мен. Той ме мисли мене като най-голям конкурент във всяко отношение. Разбираш ли, той му го е казал на него. Явно си е комплексирал от тебе, явно си го бил на битки, аз го познавам психиката му. Той отстранява, разделя и воде, нали знаеш тази тактика? Когато той е висилен участник, той трябваше да го разкаже пред камера, защото поради ред причини. Просто когато си човек от него да превъзхождаш в нещо и той иска да... Не, аз го превъзхождам в много неща и той не може да се премине с това факт и поради тази причина на него ма е много тежко да го преживее, защото той живява... обича да живее ролята си на мъжкара, разбираш ма? Ма когато нямаш качеството и достоинството за това да бъдеш мъжкара, защото аз направих постъпка тук, нали, пред много хора и си... Случи се нещо и го прекратих поради ред причини. Директно. Не искам да ги споменавам в момента, защото няма смисъл за тази вечер достатъчно.
Ама го направих мъжката, в смисъл нямаше какво да такова, аз си изясних нещата, казах и нещата. На него това му куца, че той няма това качество да казва нещата мъжката, както виждате. Никога, той винаги, той може да те, да те намаже, така хубаво да те пусне, да ти пусне ските надолу, но никога няма да ти каже нещата face to face, както сега видяхте. Поради просто причина, че стоим на тази маса и те слушахме, мисля, че е достатъчно доводи за това. Благодаря ви, наистина, за което много го оценявам. Наистина, мислих си, че няма да срещна сигурно подкрепа в нито един човек от къщата, тъй като си имах и предвид, че вие се познавате с тях повече време. Аз съм много сега. Най-интересното, което мен ми изненада е, че единственият човек, който познавах от тук, освен тях, беше Бориса, а тя скочи срещу мен. А Бориса, ти какво? Какво знаеш за нея? И тя работила с нея всеки ден. Мисля, че едно предаване беше окей да я търпя и достатъчно съм била толерантна и търпелива, защото съм възпитана. И смятам, че съм доста по-интелигентна от нея. Но тук, в това предаване, аз искам да имам допирни точки и да обяснява тук колко е мила, добра, две седмици минали, да й дадете вие две седмици време, да я опознаете. Ами аз се познавам от август. Не искам да я познавам. Ти осъзнаеш, че това става просто период преди 8 години. Да, аз между другото и си зададох въпроса вътре, нали, тя търси отмъщение. Защото човек, когато иска да изясни нещо, той го изяснява. Ако не го изясни до година, 2, 3, 5... Как 5 години? Не, да кажем, че нещо може да се проточи много във времето. След това повече някакво да изяснява. Ще водата го отмива. Тя каза, че тя го пази в тайна. И че това нещо и било рефлектирало върху нея, върху личния живот и върху връзката. И аз казах, извинявам се, ама след като ти си го крила от всички, дори от най-добрите си приятелки, как рефлектира точно върху тебе? Много добре знаеш за какво влезна. За скандал, за градост. То, това не ясно. Е влезна от играта. Въпросът е следно. Това нормално ли е? Еми, не е нормално, ама... Ти си бил с Гери и след 8 години имаш деца. И някой след 8 години да дойде. Дори е имало да си изфалил, да си изфукал на кастинга. Дори това да го е направил, аз го разбирам. Мъже сте. Аз не го правя. Не е присъщо. Не е присъщо, е присъщо, разбираш ли? Това е гадно да се хваниш. Мила, има един виновен в цялата история. Е нито тя, нито Хриси. Добре, искаш така. Направил се да се на кастинга. Гордост му е някой, че е бъл. Мила, той се оженил, докато е ходил с нея. Това каза тя. Тя как няма да я разбера? Не разбира. Жена му отишла и е показала снимки. 6 месеца след това. Добре, и до там прекращава. И прекратява историята. Той не е оставил на мира. И тя каза, че е готова да седне на детектор на лъжата. Има много лъжи това другия човек. И много се опитва да манипулира. Мен това много ми идва в повече. И жена му ги знае тези неща и ги приема. Не знам, и са странна история ми. Аз просто видях той какво направи тук за няколко дена. И съм склонна да вярвам. Това, че не е начина, Сашо е много прав. Буквално от този момент нататък и двамата и абсолютно нищо, и абсолютно нито едно нещо, нито потвърждаваме, нито отричаме. Този филм да си го играе сама. Абсолютно. Да, нищо. Ти можеш да го направиш? Да, бе. Добре. 100%. Мукваме. Да. Нито обсъждаме, нито отговаряме, нито задаваме въпроси. Какво иска това да говори? Няма смисъл. Добре. Много си красива. Сега, ако нямаше камери, даже ще го направя секс. Те ще ни направят още един меден месец. А, такива да си ходиш, да не съм те чула. Добре, няма. Чули? Тук съм, нинджа до край. Обещай ми. Обещавам ти. А, така. Обещавам ти. След рекламите в картицата очаквайте. Един мъж на ръба на истерията. Много шум и продължа да ме стягат гърдите. Моля ви се, доведете лекар! Една излъгана жена настоява за отговори и то веднага. Това, че злоупотребява с моето търпение, не ти е угодно в този етап на играта. Остави я. Какво ще оставя? Няма ми се прави тук на безсмъртна. Кой е новият саботьор в картицата?